този клип ще обясним какво е това графичен реперториум и индексно дърво при мастър версията на Complete Dynamics. Нормалният изглед на реперториума е като книга. И това е удобно, ако искаме да го четем и да видим кои лекарства в коя рубрика са. Но това разположение не е много ефикасно, ако искаме да видим структурата на реперториума. Разбира се, можем да скрием лекарствата, като натиснем бутона за интервал Space и да ги върнем отново с ново натискане. Горе в менюто имаме един бутон R, който прави същото. Дали ще натиснем Space бутона или R е еднакво. Така остават само рубриките и референциите. Ето тези в синьо. Ако натиснем Space бутона два пъти, ще се скрият дори и тези референции и ще останат само рубриките. Но дори от този изчистен изглед, ние все още не виждаме как дадена рубрика се свързва с другите подобни рубрики. Новата опция дава възможност да се покаже реперториумът като графика. Натискаме с десен бутон на мишката някъде върху книгата и избираме този ред. Покажи като графика. Така се променя видът на реперториума и получаваме цялостен изглед на връзките между рубриките. По тази вертикална линия виждаме нивата в самата рубрика. Това в случая са Mind, Anger, Evening, Aggravates и достигаме до най-специфичното Trembling with After Eating. Виждаме отляво на влошаване, подобряване. Това е така, защото вляво са всички полярни рубрики, което понякога също може да ни даде полезна информация. Вдясно виждаме свързаните рубрики, които имат някакво отношение към избраната от нас рубрика. Mind Hatred, Mind Irritability, Mind Evening Aggravates. Какво правим, ако нашата рубрика обаче не е в тези много специфични рубрики? Продължаваме да търсим по свързаните рубрики. Избираме едната най-близка рубрика до нашия пациент с двоен клик върху нея и тя става нашата нова текуща рубрика с нейните собствени свързани рубрики. Ето. За да се върнем към нормалния изглед на реперториума, натискаме десен бутон на мишката и избираме Покажи като текст. Какво е това реперториално индексно дърво в допълнителна лява секция? Да погледнем полето долу прескочи на. То е един много ефикасен начин да прескочим към рубрика, която вече знаем къде се намира в реперториума. Но ако искаме да се подсетим за думи на английски, с които да опишем по-точно симптома на пациента, или да намерим рубрика по наши асоциации, много добър инструмент е индексното дърво. Сега ще ви покажем как се ползва. И в версия Practitioner, и в новата Master версия, в дясно на това поле има бутон с лупа. Когато го натиснем, се показва индексното дърво. От него лесно можем да видим кои рубрики са близки до нашата рубрика. Тук вдясно, в същия прозорец, се показват лекарствата от тази рубрика. Виждате, че при попадане на мишката върху кое да е лекарство,
Долу се изписва цялото му име и авторите, които имат публикации за него тук. В мастер версията разликата е, че същото индексно дърво може да се покаже в ляво на екрана, в отделна секция, чрез натискане на бутон Индекс от менюто. 3 редчета с 3 точки отпред. Виждаме как се добавя полето вляво и тук в иерархична структура са показани рубриките. Когато натиснем на някоя от тях, книгата се отваря на същото място. Обратното също е възможно, т.е. те са синхронизирани. Така в мастер версията имаме комбинирани няколко мощни функции: индексното дърво вляво, книгата в нейните два изгледа вдясно и полето прескочи на най-долу. Ако изберем някъде в трите полета дадена рубрика, то автоматично останалите две отиват на същата рубрика. Скриването на полето с дървото става от същия бутон.